Фокусиран ли съм? Как сте? Не сме се виждали от миналата година. Днес е малко ливаво положението, но искам да видя как ще се получи по този начин. Най-вероятно като почне клипа ще го променя, просто за да може да виждате по-добре. Няколко неща преди да започнем с днешното видео, което вече знаете за какво става въпрос, но все пак не съм снимал видео за този канал сигурно от август месец. Буквално август месец. В момента е февруари. Мина доста време, като идеята ми беше постоянно да има видеа. Но след като си дойдох в България и почнах много сериозно да наблягам повече на работата. Както знаете, снимам видеа по принцип за други брандове и не ми остава още време да седна да правя видеа за себе си, което искам да променя, но честно казано не обещавам, че ще се случи и ще продължава да се случва много често. Но няма значение, важното е, че днес сме тук. Общо след прибрахме се, изкарахме си много добре на бригадата и като се върнахме, почнахме яко бачкане и вървим доста добре. Има неща нови, които съм си взел, свързани с техника и тепърва предстои да си взема. Със сигурност ще има видео, просто трябва да дойде момента. Надявам се лилалото да ми харесва, после като го пусна на компютъра, защото сега изглежда окей, но после може да не ми хареса, но няма значение. Да, действаме си, бачкаме си и днес просто буквално нямаше какво да правя, реших да заснема едно видео, тъй като си влезнах в канала и ми се прикачваше видео. Правя едно видео, което бях заснел преди 2 месеца, но беше супер набързо и не ми хареса въобще как стана, просто защото няма въобще време да го направя като хората. Да, днес ще направим видео какво нося в раницата си. Имам предвид раницата с техниката, естествено. Надявам се на вас да ви е интересно, ако сте ви дам някаква идея за нещо. Общо след това раницата, мисля, че се вижда. Раницата е на UO Pro, да, май. Така се чете. Като се я взех точно преди бригадата и струваше 350 лева, което е нормална цена за такава раница. И в момента побира абсолютно всичко нужно, което ми трябва за снимки. Рано или късно ще ми дойде малка и не знам тогава какво ще правя, най-вероятно трябва да си взема нова. А тази напълно здрава съм е ползвал буквално 6-7 8 месеца. Оставям за малко настрани, за да ви кажа последно. Това ще е интрото. Сега най-вероятно няма да ми виждате лицето. Не най-вероятно, със сигурност няма да ми виждате лицето, просто защото сетъпа не го предразполага. Но няма никакво значение, ще говоря, така че това не е важно. Започваме. Първото отделение, което е основното, се отваря по този начин. Тук са циповете, така отстрани и отново отпред, което е много добре, защото позволява бърз достъп до камерата. Ето показвам. Ако се нагласиш циповете така и раницата ти е на гърба, че се вижда, буквално само си протягаш ръката назад, откочаваш така ципа и камерата се пада точно тук. В момента естествено снимам се някак да видиш. Така, общо взето да, това е първият джоб, който тук има допълнителни щракалки, за да знам, по-сейф предполагам. Директно започваме от него. Отваряме. Тук горе има място за SD карти, като тук си държа 2 карти с памет. Едната е най-краен вариант. Първата ми карта, която е на Samsung, общо взето супер ефтин вариант. Другата е на SanDisk 128, която ми стои също за втора карта. И тук си влизат в това джобче, което е много удобно, защото не ги губиш и знаеш винаги къде са. Така, продължаваме напред. Сега ще ви снимам как изглежда раницата ми. Раницата изглежда по този начин. Тук стои камерата, обективът стои тук. Тук са другите неща. Така, сега ще изкарвам работите едно по едно, за да ги видите. Първото нещо, което ще ви покажа е ND филтър, за който има видео в канала между другото. Взех си го от Щатите, като този е на Хайда, аз имам видео в канала за него и струваше, вижте, около 200 лева, нещо такова. И съм много доволен, ползвам го постоянно като снимам нещо навън, защото през деня няма как да контролира светлината по друг начин. И да, ако снимаш видеа и нямаш такова нещо, не знам защо снимаш видеа въобще. Продължаваме нататък. Това е зарядно за батерии на камерата на SmallRig. Бях си го взел още в началото. Зарядното с
две батерийки, струваха 140 лева и между другото нямам никакви проблеми с тези батерии, които не са на оригинални на Sony, ами са на тези на Smolrik. Издържат малко по-малко, но пък поне са два пъти по-евтини. Продължаваме напред. Другото нещо, което нося тук, този джоб. Глава обикновена, най-обикновена за най-обикновен статив, вързана с глава за телефон. Когато ми се налага да сложа телефона, да снимам нещо с него, винаги това ми стои в чантата и го ползвам. Татъка, китови обектив на камерата, който е 1650. Между другото ми се случва да го ползвам някой път за някакви наистина по-широки кадри, които ми трябват. И последното нещо в това джобче са две капачки. Едната е за обектив, другата е за тяло. Тези двете си поръчах, не знам от AliExpress май. Другия джоб, зарядно. Това е Type-C зарядно, с което си зареждам батериите за камерата, зареждам си микрофоните, зареждам си някакви такива неща. И ме кефи просто защото си взех кабел по-дълъг и си взех Fast Charge зарядно за Samsung, просто защото исках някакво хубаво зарядно. Да е Fast Charge задължително. Върши супер работа. Другото нещо, което нося тук е зарядното за камерата, оригиналното, тъй като когато са изхъбени трите батерии, пускам едната батерия в камерата с нейното зарядно и на зарядното за батериите, което ви показах, включвам това зарядно. След това е в този джоб, тук са кабели, нося си една такава помпичка, в която махам прах и някакви такива работи по обектива. Ето ги другите две батерии. Много се надявам да фокусира тази камера. Много хубаво нещо е да надписвате батериите. Аз съм сложил лепенки, виждате 2-3, в камерата в момента е първата, което много помага да знаеш коя батерия си изхъбил. Защото винаги почвам да снимам с батерия 1, когато батерия 1 свърши, я оставям, съм с батерия 2. И щом батерия 1 стои отстрани, значи със сигурност няма батерия. Ако 1 и 2 стоят отстрани, значи със сигурност са изхъбени. Няма как да стоят така просто. И така винаги знам, че трябва да ги заредя и кое няма батерия, кое има. Другото нещо са микрофоните. Това са микрофоните на DJI. В другия канал имаме видео с тях. Това са двойките. Общо взето, ако някого интересува, може да му кажа мнение след почти година ползване. Това е от този джоб. Сега преминаваме към другия джоб. Аз го казах отдеве, че раниците има 3 джоба. Реално има 4 джоба. Продължаваме с този малкият джоб, който е отпред. Тук си нося някакви салфетки, химикал, малки слушалки с кабел. Кабел, който е оправен за iPhone с стария жак за iPhone. И още един кабел, който пак е Type-C. Нещо важно, тук се носи бутилка за вода между другото. Раницата има вариант тук да си носиш статив, но аз просто нямам такъв малък статив. Моя не става да си носи раница. Пробвал съм по някаква варианта и е много голям. Колкото да го връзвам тук с тези лъженца, не става. Основният джоб има няколко отделения вътре. Се носи тук. Тънкописът, химикал, тефтерче. Когато ми се наложи нещо да записвам, винаги имам тефтерче. Тази лампа, която съм ви показвал, мисля, че в последното видео, ако не се лъжа. Да, някой го интересува, ще му кажа подробности, но съм говорил в предното видео за нея сигурност. Другото нещо е зарядното за MacBook-а. Мишка, която е на Logitech и също съм правил видео, мисля, че съм говорил за нея също. Взех се от щатите, но е топ мишка между другото. Друго много важно нещо, NVMe. Ако някому е интересно как се използва това нещо и защо го ползвам и как да си го направи, веднага ще направя видео, защото нуждаех от такова видео и нямаше и трябваше да се допитвам до приятели, но това е много полезно. Това е като SSD, но по-добър вариант, тъй като можеш буквално да отвориш кутийката, да изкараш SSD-то и да го сложиш в нормален компютър и да го ползваш. Отделно, преди да си взема, четох, че те на SanDisk правят много проблеми и просто реших да си взема едно такова, да си го направя по-скоро. Това е 2 терабайта и ми струваше 400 лева, като е зверски бързо. В смисъл, качвам файлове от него на компютъра или обратно. Някакви файлове по 2-30 гигабайта ги качвам за 10 секунди. В смисъл, супер бързо е наистина. И тук имам един вътрешен джоб, в който държа отново кабел за iPhone с Powerbank за iPhone и имам някакви визитки. И остава последния джоб, който е тук отгоре. Той е за лаптоп. Много важно беше, когато си взимах чантата, да се побира 16-инчов MacBook. Аз тогава бях с друг компютър, друг лаптоп, който беше по-малко 16 инча и много държах да побира 16-инчов MacBook. Това ми беше основното изискване за раницата. Това побирай, даже има доста място. MacBook-а, който буквално първото видео в канала е за него. Ако имате някакви въпроси, дали съм доволен след 6 месеца ползване, ще отговоря. Малко по-близко, за да завършим видеото. Общо зато е това. Супер кратко видео. Ако имате още въпроси, не се притеснявайте да ми задавате и в коментари, и в Instagram може. Ще гледам наистина да качвам по-често видеа. Си извинявам отново за дългата пауза, ако някой ще гледа. Така че благодаря, че изгледахте това видео. Се радвам много да коментирате. Па може и да харесате. Както решите. Айде, това ще е.